This is her baby girl. What have you done? Where I belong down at the West Hollywood. Но, преди да го направя, днес имаме специален гост. Нека ви представя. Здравейте, уважаеми зрители, аз съм Дави, много ми е приятно да се запознаем. Както видяхте, днес заедно ще правим ревю, така че... Чакай! Вземи ми парите! Чиста е твоя. Поласкана съм. Това е тиган за палачинки с много готини формички на личица. Хайде да видим за 20 лева дали работи. За какво може да се съберем две момичета, освен да готвим? Малко удавихме едното лице в олиото. Малко подлива черпака сега, саботират ме тук. В принцип, хубави починки ли правиш? Да, ама не в такива тигани. Добре, оставяме 4 палачинки да видим какво ще стане. Обръщаме. Видим, ще ме оличетето, бе. One eternity later. Готови ли сте? Та-дам! Както виждате, емоциите на нашите палачинки не са много добре изразени. И не изгоряха по наша вина, просто тигана е смотан. Очевидно. Ние сме слаби готвачки, в смисъл, ние сме си много готини. Добре, давай да ги опитаме. Може пък да не е тотален провал. Давам от 1 до 10, аз му давам 5 му давам, това си е палачинка като палачинка. Аз му давам 3. Ами, нека Дави като наш гост първо да даде ревюта за този тиган. Значи, като тиган си свърши работата, не залепваха палачинките, лесно се обръщаха, малко загоряха на някои места, т.е. не много равномерно се разпределя топлината, но това, което ме разочарова е, че няма усмивки. Така че този тиган отива на боклука. И си давайте пари.